Здравейте! В днешното видео ще направим едно сравнение между прави акумулаторни отверки. Знаете, преди време ви показах най-новите, които се появиха на пазара, на TopMaster Compact и на Rider. И от тогава мина около 2 месеца. Поработих с тях, натрупах впечатления. Сега искам да ви разкажа малко повече, като ще ги сравним и с отверката, която имам от преди права отверка на Inco. Така че ще започнем сега с самото Inco. Него го имам доста отдавна, вече може би 2 или 3 години. USB зареждане, не е Type-C, но вече новите модели на Inco, които не се внасят в България, също са с Type-C. Знаете, аналогично е на марката Total. Тя ги има в България, вече са с Type-C и даже новия модел, този е 4 Нм. Новите са по 5 Нм. Иначе този е 260 оборота в минута, 4 Нм, батерията е 1,3 А. Идва в тази пластмасова кутия за съхранение и пренасене, която е доста удобна, така мека пластмаса. Има голям набор от битове, които не са никак лоши. Ето, виждате. Това са гумирани такива държачи, бит държачи. Много са удобни и практични. Можете да си извадите точно каквото ви трябва. Ето и този. Като кутията е от една така мека и удароустойчива пластмаса. Т.е. няма никакви притеснения. Това нещо да го сложите в куфар, в чанта с инструменти и да не се притеснявате, че може да се натисне, да се счупи, да се огъне. Абсолютно никакъв проблем с тази отверка. Иначе като недостатък, поне за мен лично, е това, че за да работите с нея, първо бутона е много назад изнесен. Тук диаметъра на отверката е много голям и захвата не е много удобен. И за да работите с нея, напред-назад, за да превключвате, трябва постоянно е този бутон. Работите, искате да обърнете посоката, пак трябва постоянно с този бутон да си играете. Иначе, знаете, тя има регулиран електронен регулатор на въртящия момент, който има 5 степени. Ето, така се регулира. Това е най-малката степен. Това е 5-та степен, най-мощна. Практично удобна, но казах вече мен какво ме дразни в нея. Следващата отверка е на TopMaster. Тя е пак с Type-C. Значи всички нови вече всичко ги правят с Type-C. Конектори за зареждане. Тази пак е 4 волтова. Тук вече имаме 1500 мАч батерия и малко повече обороти в минута. Тук са 300, като мощността, заявена от производителя, е 3 Нм максимум, като може да се регулира въртящия момент. Ето виждате. Най-малък, среден, най-голям, т.е. 1, 2 и 3 Нм според производителя. И тук има директен бутон. Завиване, развиване. Диаметъра и в сравнение с
Инко е една идея по-малък и някак си по-удобно ляга в ръката, макар че виждате, бутона е долу-горе на едно разстояние от бутона на инкото, но някак си по-удобно и по-бързо се работи с нея. Ето виждате. Сега тя идва в тази кутия, в която има и кабел за зареждане и тук има някакви битове, които, честно да ви кажа, има доста повтарящи, не е голямо разнообразието, самото качество на битовете не е много добро, но пък винаги може да сложите тук хубави битове, с които да работите. Иначе кутията е, това отгоре е удароустойчива пластмаса, така мека, не се чупи много лесно. Самата кутия също е сравнително така мека пластмаса и можете спокойно да я слагате в куфара, в чантата, без да се притеснявате, че ще се счупи. И последната и най-малка отверка. Това е на Райдър. Тя е съвсем маломощна. 2 Нм и е мощността, не може да се регулира, общо взето само напред-назад. Иначе пак е батерията е 1500 мАч. Виждате 2 Нм и е тук на гърба, мисля, че пишеше оборотите. 250 оборота в минута. Сега кутията, в която идва, това е съвсем обикновена така твърда пластмаса, която според мен много лесно може да се счупи и не е много практична, ако трябва да я носим в куфър или чанта, трябва да се внимава с нея. Битовете също, както на Topmaster, има много повтарящи. Като цяло хубаво е да си ги замените с по-хубави, ако ще ги ползвате, нали? Ако ще се работи повече. И нека да видим теглото на всяка една отверка. Ще започнем с инкото. Виждате, теглото е 280 грама. На Topmaster е 245, малко по-лека е. А Райдъра си е 146. Като виждате, че и Райдъра е най-малката, най-компактна отверка и съответно най-маломощната. Но тя като цяло е предназначена не толкова за види да въртим, колкото да развиваме болчета. На компютри, на суичове, на битова техника, за сглобяване, за разглобяване е много практична и удобна. Просто бутон напред въртите, заивате, развивате. Бутона е изнесен по-напред в сравнение с другите и много удобно и бързо се работи с нея. Има удобен вхват. Като по принцип трите отверки, когато не натискаме бутона, могат да работят като обикновени отверки, като тогава максималното усилие, с което могат да завиват, е 9 Нм. Поне така по книжка го дават. Topmaster, виждате, малко по-голям, по-мощен, 3 Нм, макар че след малко ще ви покажа едни тестове, съм завил няколко видео и така се справя доста добре и почти се доближава до инкото, която е 4. По-шумна отверка е. Тук отпред има 4 светодиода.
които светват и дори светят, мисля, че беше там 20 на секунди след като спрем да работим, но светлината е доста слаба. Виждате тук примерно на райдера доста силно свети, само един светодиод е. Тук са 4, но са доста слаби, но пък са около шпиндела в кръг. Може би една идея по-добра осветеност имат. На инкото пак е само един светодиода, който също свети след пускане на бутона известно време. И другото, което е, когато не е включена отверката. Нали, така е включена за напред, така е за назад. Виждате, работи, но може и само като фенерче да е пълно. Когато е заключена, т.е. да не е в нито една от посоките, като натиснете, светва само светодиода за известно време. Сега тук съм си направил труда да ви покажа как работи на различните степени на регулиране на въртящия момент. Това е на инкото, виждате, той знае, както казах, е с 5 степени на регулиране на въртящия момент. Това са винтове 4 на 60, винтове за дърво. Нарочно съм ги подбрал такива дълги и малко по-големи, за да ви покажа какви са възможностите за регулиране. Ето виждате на първа степен, на втора, трета, четвърта и пета, като на пета почти го завива. Това тук е на топмастера. Той е с 3 степени, както ви показах. И първа, втора и трета, като на трета виждате, се справя доста добре, дори може би по-добре от инкото. Иначе първа и втора степен долу-горе съответстват на първа и втора степен на инко. А тук просто съм завил една видео с райдера, 2 Нм, слабичък, просто за онагледяване. А тук съм повторил теста с тия черни видеи за дърво, мазилка, гипс картон, както още ги наричат. Това е на инкото. Виждате, първа, втора, на трета степен вече ги завива до край. На топмастера първа степен, втора, на трета вече успява и тук са онагледяване просто на райдера. И надявам се ви е било полезно това видео. Ако е така, не забравяйте да поставяте лайк. Това беше всичко от мен. Благодаря ви за вниманието.